vrtiš, ima si brzo. Ne možeš da vrtiš. Ne,
Давай. Анди, скарай! Давай. Скарай. Давай. Анди, срещаш. Давай, Анди. Спокойно. Рако, някъде е тази топка, ей! Давай, давай! Лини, айди, вънка, лини, излезе! Обръщи се! Браво, бе! Айде! Айде по пилот! Напред! Ние напред още, бе! И два! Добре, Бранко! Гостът е мое, бе! Айде! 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 Ма първото си е разцъфваха, подаваха, това не мога изкар. Както ме пече идеално. Иде ли? Браво, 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 давай! Идва да взимаш тук. Исто! Исто! Ими тя! Исто! Анди, човек и гърба! Калео, трябва си готов, Калео! Ей, Бранко! Да, бе! Взимай си, бе! Пази! Без фаул! Без фаул! Ей, момчета! Дали я разминя? Айде, Гаро! Айде, бе!
Pepe, Bimo. Ajde, radi! Още превъртай. Бранко! Бранко, аз сте по-поздраво! Айде да вземе! Анди крилото, внимай! Дай, Кали! Браво! Айде, Вито, тръгвай! Обърня! Абсолютно. Айде, удари, трябва! Да, почи, да ги спре. Ей, първа топка на Малзан. Бе, бе, ей, нареди се, бе! Предава я! Дай! Господин, заминай ритъм. Махай! Дай, Пепи! Махай! Тръгвай, Анди, тръгвай! Сам, сам, дай, напред, сам, сам, дай! Бутай! Бутай! Кой иска? Мой да е. Давай!
за първа играйте, вей! Обърния, бе! Обърния, бе! Айде, тука! Айде, Анде! Излади го, излади го, Анде! Излади го, бе! Браво! Нищо! Анде, не се хвърля! Айде, Роска, саме там се стои! Поблизо! Добра е, добра е. Влизай! Прегай! Прегай! Не, до са няма никакъв. Спокойно! Опитай ме! Имаш! Ти! Браво! Браво, Анде! Браво, Анде! Али, Анде! Дай, момче! Дай, Пепи! Пепче, ти си! Ти ме, Анде! Браво! Не е дълга! Браво! Айди си, Михале! Не бори се! Гони, гони! Оп! Браво, Анди! Браво! Браво, Хайче! Чисти, рай! Чисто! Идва! Чисто! Не така! Айде, де!
Не там че прави. Много леко назад паша на гол. Не напред. Просто право в него да си. Hey! Кой я искал?
Hajde, Ande! Pazi, pazi! Ne bije! Četale, hej! Ete, ne bije me! Izabela, pratio sam ti nešto. Pratio sam ti nešto. Ajmo, bar ne ti se! Prva! Prva! Skačaj! Ajde, Branko! Bravo, Betka! Nohu sam postimao! Dinka, vnimaj, Dinka! Ajde za prva pak! Prva! Ajde Renka! Ajde Roska! Ajde ne! Evo Četa, sadet sam Ibe! Ej Branko! Opa! Zima ja! Zimaj, Pepi! Pepi, zimaj! Bravo! Makni ja! Idva, idva! Gutaj, gut! Ale, endo to! Tam. Ja vidim.
Е, умажите там, ей! Не назад, бе! Ай, стек! Тате, още колко остава! Аре, види се! Върва! Еди! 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 Браво! Hajde!
Ajde, Verčo. Ajde, Verčo. Ajde, Verčo. Verčo, na kraju će. Ajde, Kalo. I dva. Bravo! Bravo! Koniko! Gore. Dva, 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 tri minuta. Uspokojite. Tri minuti ja ги držat u vodu. Dobre, ve. Ima sa! Един да бие! Бази! Дай спагат! Бази! Браво! Андер да го пазиш в първото време на първи номер и... Беше тега. Много е бърз. Чистинка. Ай, наредете се! Ай, всеки човек, бей! Първа! Браво! Махай! Дай, Каричо! Браво, Кало! Браво, Кало! Покойно сега! Дай, Пепи! Дай на Петре! Дай на Петре! Петре, дай на Петре! Ей, Песо, изкарай ги! Играеме! И два! Браво, Марти! Изпълняй, бързо! Гледам! Bueno, bueno, bravo, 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 Ай, беше викнал ден. Такива мачове трябва повече. Ти шо, братера? Братерски лаба, вон е първият гол за него.